Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Love. Под нашата тема за Divine Masculine и Divine Feminine реших малко да почета в американските и английските сайтове каква информация се подава. И сега ще ви разкажа малко част от това, което прочетох, и междувременно ще прочета и още нещо, което ще направя като спонтанен превод, за да ви обясня какво ни разказват съответно световните медии. Като цяло тази статия, която първа подхванах, е за духовния брак между пламъците близнаци. Според гръцката митология ни казват тук, хората в началото при своето създаване били създадени с 4 крака, с 4 ръце и на главата си имали 2 лица. Но това много заплашило Зевс и неговата сила, и той решил да ги раздели на 2 части, които да прекарат живота си, търсейки една друга. Едната част да търси другата част. Това като цяло е митът за пламъците близнаци от митологията на гърците. Като цяло, абсолютната истина е, че всяка душа, това сега искам да кажа, че информация, която черпя от статията, не е лично моето мнение. Така че вземете си това, което ви резонира. Ако не ви резонира, просто се информирайте. Като цяло се казва, че истината за всяка душа е, че тя се ражда създадена от 2 части. Тези 2 части са Divine Feminine и Divine Masculine. Женската енергия и мъжката енергия. Като цяло, няма значение в физическата реалност дали човекът задължително трябва да е мъж, за да е мъжката енергия. Просто има значение, че коя енергия преобладава в човек. Дали повече мъжка или повече женска. И от това се определя и неговата обща енергия. Защото ние всички в себе си имаме комплекс от мъжка и женска енергия. При някой преобладава мъжката, при други преобладава женската. И, например, аз съм чела в книга, която се обясняват разликите между чисто биологично между мъжа и жената. И там се споменаваше, че още преди раждането, според броя хромозоми, броя съответно някакви гени, в зависимост от тяхното преобладаване, това още преди човек да се роди, има вече превес на една от двете енергии. Дали ще е мъжка, дали ще е женска. Тоест един вид хората, които са хомосексуалисти, те още преди самото си раждане имат някакъв недостиг или в повече от определени хромозоми, клетки, гени и така нататък. В момента ви обобщавам какво си спомням, че съм чела. И това нещо определя един вид тяхните сексуални желания и влечения вече в по-зряла възраст. Но това нещо се случва още преди самото раждане. Та затова имаме женската енергия и мъжката енергия, които реално в физически план няма значение какъв пол е човекът. Женската енергия и мъжката енергия също така са двете противоположности – Ин и Ян, бяло и черно, мъж и жена. В астрален план, доста често пламъците близнаци са разделени и, например, в много от случаите единия пламък близнак може да се роди на Земята, дойде да прави своята мисия тук, а другия да му помага зад съответно духовната завеса, като му асистира в това той да изпълни мисията си на Земята. Съответно, в други случаи и двамата сключват договор да се родят по едно и също време и да се срещнат в физически план и да се научат през много препятствия да достигнат до безусловната любов един към друг. Също така, в статията пише, че няма значение от физическата раздяла. Ние върху себе си 50 см от нашата кожа имаме локализирано астрално тяло. Това астрално тяло, представете си, 50 см са 2 педи. Това астрално тяло
един вид е нашата връзка с нашият астрален близнак. Друго интересно нещо в статията, че последните 50 години на Земята са се реинкарнирали, т.е. са се природили, са дошли тук на Земята да изпълват своята мисия, 144 000 пламъци близнаци. Тази статия е от февруари 2019 година, така че е съвсем новичка. Мисията на тези Twin Flame-ове, които са се реинкарнирали през последните 50 години, е да преминат през любовни истории, които да научат човечеството какво означава безусловна любов. Много, много трудна мисия имат пламъците близнаци. Така. Divine Feminine е първата, която се пробужда, защото нейната същност, нейните възможности са да се свързва с божественото, защото тя е родена с интуиция. Divine Masculine енергията е по-заземена, по-логична и има повече тайни, които Вселената пази от него. Divine Feminine се пробужда първа. Тя може да помогне чрез своето пробуждане на Divine Masculine, за да може той да се пробуди. Ето тук, мили мои, разбирате ли сега защо съответно Divine Masculine винаги прави повече нелогични неща, повече грешки? Защото той самия трябва да бъде пробуден от Divine Feminine. Тя му помага той да се събуди за тази безусловна любов. Затова Divine Feminine със своята интуиция проявява повече разбиране, повече пъти прощава, повече пъти приема. Защото това е нейната мисия — да подбуди, да събуди Divine Masculine за тази божествена любов и тази връзка, която те имат. Така, продължаваме нататък. Тази динамика на отношенията може да продължи от няколко месеца до няколко десетилетия. Вау! В този период те ще преминат през много катастрофални моменти и ще живеят, изживявайки своята свързаност. Този урок, те да се нуждаят един от друг, да се учат как да се обичат безусловно. Това е урокът, който ги учи как да се обичат безусловно, като минават през толкова много катастрофи в техните отношения. За да може любовта един към друг да бъде равностойна. Това не е любовна история, където двама човека се срещат и всичко се случва по най-добрия възможен начин за тях. Това е космическа любовна история за две напълно божествени същности, които трябва да се съберат в едно, чрез уроците, които ще научат от един от друг. Twin Flame любовта Twin Flame-овете имат любов един към друг през целия си живот. Те се усещат един друг, понякога на различно ниво, но те винаги се усещат. Техните души са направени като единични пламъчета, които да светят, които не могат да се разделят енергийно. Те могат да комуникират телепатично и да се чувстват един друг, както болката, така и радостта. Най-горчивата истина е, че те двамата са създадени и обединени в този живот. Но не винаги това ще се случи във физически план, те да бъдат заедно. О, много тъжно. Много тъжно.
Оф, еми, мили мой, това е горе-долу основното в статията. Мога и да продължа, но горе-долу хванахте основното, което е за Divine Feminine, Divine Masculine. Сложна история, но който има честа и благословията да е по едно и също време в реинкарнация с своята Divine частичка, това е прекрасно, защото през каквито уроци да се мине, пътешествието ще си е струвало накрая. Това, което исках да ви направя едно такова видео, защото виждам някои хора, че не осъзнават какво точно е Divine Feminine и Divine Masculine. Всъщност това е нещо много повече от това да харесваш някой човек и просто да искаш да си с него или да си влюбен. Това е нещо много по-дълбоко и само хората, които наистина са усещали тази дълбочина, могат да я познаят и наистина да разберат мисията и чувствата, които изпитват един към друг Divine Feminine и Divine Masculine. Затова всички, които следят енергията на Divine Feminine и Divine Masculine, имайте предвид, че тя не отговаря за всеки, защото не всеки от вас е срещнал своята друга част. Благодаря ви много за вниманието, мили мои. Ако това видео ви харесва, натиснете бутонче лайк и ще ви подсигуря повече информация в бъдеще относно теми, които ни вълнуват и относно теми, които биха били полезни за всички нас. Благодаря ви много, до нови срещи!